Нургюл Ешилчай, Мурат Йылдырым, Тумри Синджер, Фериде Четин, Gökçe Anardağ, Kerem Atabeyoglu, Cenk Ertan, Oktay Gürsoy, Zeynep Beşerler, Emrah Yılçıbuga, Nazan Kesal, Senur Nugaylar, Дженер Куртаран, Панар Тюре, Халил Кумова и други. Любов и наказание. Кажи, Ага. Какво направи с онова? Както ти каза. Предадох оръжието в полицията. Имаше ли проблем? Не. В участъка казах каквото ме посъветва. Добре, върши си работата. Здравейте. Дадоха ли ви адресите на получателите? Да, господине. Благодаря. Няма защо. Сутринта дълго се мъчих да те събудя, но не успях. Значи решението било да звънне телефонът. Ясемин ли е? Пелин, снощи пих много. Не ми обяснявай, скъпи. Ако си спомняш, аз те следях отблизо. Помня, че бяхме в бара. Как се озовахме тук? Много си смешен, Саваш. Снощи беше доста пиян. Нищо не виждаше. Пелин, снощи ние... Саваш, не се тревожи. Нищо не е станало. Щом аз не искам, няма страшно. Ти беше заспал, когато дойдохме. Оставихте на леглото, а аз спах тук, в хола. Хайде, стегни се. Закуската е готова. Хайде.
Завийте надясно. Разбира се. Явос, направих от любимото ти кайсиево сладко, а ти не си го докоснал. Майко, аз не обичам кайсиево сладко. Чичак обича кайсии. Винаги бъркаш. Вярно. Поне ти яш от него. И като дете ми даваше да ям това, което батко не яде. Не се смей, батко. Заради теб бях дебело дете. Добър апетит. Пак нищо не яде, сине. Мамо, нахраних се. Да дойда ли при теб след училище? Може? В колко? Часът ми е в 1. 2 часа по-късно. Добре, ела. Ще бъда във фирмата. Нали часът ти беше по-рано? Оказа се, че е утре. Объркал съм се. Аз ще изляза по магазините. Чичек си харесал един костюм. Ще го купя. Да я изненадам. Добре, върви. Са взели се малко дъще. Ясемин. И без това се изморяваш, ако все така се тормозиш, ще се разболееш. Мамо, нищо ми няма. Хайде, че закъснявам. Хайде. Хайде, сядай. Не съм гладен, ще тръгвам. Значи си от тези, които си тръгват сутрин. С нощи те притесних, извини ме. Скъпи, няма проблем. Пак заповядай. Приятен ден. Приятен ден. Приятен ден. Тези писма са за госпожа Шахнур и госпожа Чичек. Добре. Добро утро, Саваш. Ясемин, как си, скъпа? Добре съм. Навън ли си? Чувам шум. Да, идвам при теб. Саваш, ако искаш да се срещнем на обяд, сега не е подходящо. Не ме разбирай погрешно. Днес дойдох късно на работа, за това. Добре. Както искаш. Обичам те. И аз. Ало? Саваш, забравил си жилетката. Няма значение, Пелин. Остави я в бара, ще пратя някой да я вземе. Добре. Ендам, донеси ми едно кафе. Добре, госпожо Шахнур. Добро утро. Добро утро. Добре ли си? Къде беше снощи? Отидох в новата къща и съм заспала. Доста глупаво, нали? Не. Защо говориш така? Имаше нужда да останеш сама. Аз отидох в нашия дом. А мъжът, в когото съм влюбена, бащата на детето ми,
Отиде при семейството си, при жена си. За това не си виновна ти, Ясемин. Нито ти, нито той. Колко пъти сме го обсъждали? Знам, но ми е много трудно. Оказа се по-трудно, отколкото си мислех. Чувствам се унизена. Струва ми се, че пред очите ми Сава ще ми се изплъзне. Може би трябва да стъпя по-здраво на земята, за да видя по-ясно действителността. Ма е много рано да си мечтая за наш дом. Трябва да потърпиш. Знам, че на думи е лесно, обаче... Да не говорим за тези неща, Севги. По-добре ми е като работя. Както искаш. И без това работата е много. Обади се на производителя на сирене, щеше да ми праща информация. Ще го потърся след малко. Как ти се струва това? Стана ясно, Ибрахим, че не съм те възпитал добре. Какво значи това, татко? Значи следното. Синът на Ахмед Моран трябва да знае какво значи семейство. Какво значи семейство, Ибрахим? Значи, че дори да умираш, не трябва да издаваш тайната на член от семейството. Означава да си държиш устата затворена. Ако ти не знаеш това, значи вината е моя. Сега какво ще стане, а? Ще ти кажа. Ще ти предам урока, който ти липсва. Ще се научиш да си държиш устата затворена. Татко! Какви съвети съм ви давал винаги? Не може да се предава семейството. А ти какво направи? Продаде баща си. Трябва да мислиш само за семейството, без да питаш дали е правилно. Не да действаш зад гърба на другите. Татко, не дей! Ако знаех, че ще ме предадеш, щях да ти кажа да не го правиш. Но ти не ми даде възможност да го направя. Предаде ме! Не плачи! Само не ми плачи! Ага? Не. Ще се научи да си затваря устата. Ага. Ибрахим! Ибрахим! Ибрахим, синко! Ибрахим! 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 Да, ще бъда вкъщи. Няма да се забавите, нали? Добре, всичко хубаво. Донесох ви молбите за работа, господин Саваш. Нали ги искахте? Благодаря, Диле. Искате ли нещо друго от мен? Не, може да си вървиш. Добре дошли. Добре заварил.
Войчо, днес си подранил? Исках да поговорим след събитията с нощи. Отворете вратата, бързо! Ибрахим! Детето ми! Какво се е случило? Не можах да разбера. Господин Явус, утре ще отидете ли във фабриката? Инженерите очакват час за среща. Утре съм свободен, госпожо Нило. Говорете среща за сутринта. Добре, господине. Да, сине. Майко, Ибрахим няма ли го? Току-що се прибирам. И Ибрахим и баща ти ги няма. А Ибрахим си е забравил телефона тук. Добре. Да ми се обади, щом дойде. Добре, сине, ще му кажа. Ибрахим! Ибрахим! Карай по-бързо! Бързо! Момчето ми, отвори очи! Отвори очи, моля те! Ибрахим! Ибрахим! Отвори си очите! Ибрахим! Ибрахим! Напоследък много мислих, Саваш. Не може да продължава така. Не бива да измъчваш чичак, нито да лъжеш майка си. Какво искаш да кажеш? Че е жалко за Ясемин и за родния ти син. Трябва да решиш проблема час по-скоро. Аз съм на твоя страна. Ако искаш, ще ти помогна. Ало? Ага, случи се нещо много лошо. Какво? Ибрахим, Какво му се е случило? в басейна. Удави се. Какво говориш? В болницата сме. С Ахмета го докарахме, но... Какво? Как е? Ага, ела бързо, моля те. Добре. Добре, идвам. Мисля, че се губи свежестта, когато сменя цвета. Ако искате да предложим два варианта, но тогава ще имам нужда от повече време. Почини си малко. Ние ще продължим, Анал. Искам и аз да го прегледам. Добре би било. Да го погледнем. Да, Саваш. Още ли работиш? Няма ли да си починеш? Всъщност съм в почивка. Да се срещнем в нашата къща. Веднага ли? Добре, да дойдеш веднага. Нали щяхме да обядваме? Ясемин, не мога да говоря повече. Ела веднага у дома. Това казах и на госпожа Ясемин. Търся Явус. Сега пък той не си вдига телефона. Не са ли при теб? Не, мамо. Къде се изгуби това момче? И баща ти го няма. Успокой се, сигурно ще си дойде след малко. Здравей. Здравей. Нещо ми е притеснено, Чичек. Обади ми се, ако дойдат, чули? Добре, спокойно, сигурно е на училище. Дано. Мили Боже. Отидох да опъна Маркуча, за да измия колата. Плуваше в басейна. После
После чух Агата да вика. Изтичах. Опитваше се да извади Ибрахим от водата. Беше неподвижен, не дишаше. Отидохме в болницата. Лекарят каза, че отдавна е починал. Батко? Къде си? Ибрахим дойде ли при теб? Мама е много притеснена. Чичек. Ибрахим. Когато охранителят отишъл за Маркуча, Ибрахим плувал в басейна. После чули татко да вика. Ибрахим бил бездиханен в басейна. Не са успели да го спасят по пътя за болницата. Изгубихме Ибрахим, Чичек. Чичек, момичето ми. Чичек. Саваш? Извинявай, Ясемин. Не исках да ви поставя в такова положение. Особено Юмер. Ахмед, къде изчезнахте изведнъж всички? Какво е станало? Защо си такъв? Сине, къде е Ибрахим? Изведох ги, защото бяха потиснати. Трябваше да ти кажа, че ще ходим там. До кога ще продължава така? Днес се случи тук, утре ще е другаде. Все така ли ще живеем? Трябва ли да се боим да изведам Юмер? Казваш, че ще направиш нещо, но не правиш. Любими, аз искам само да имаме дом. Искам да имам семейство. Ти, аз и синът ни.
Батко, батко. Чудесно. Какво, не вдига ли? Затвори ми. Ясемин, трябваше ли да спориш с човека? Измръзнала си. Защото бях далеч от теб. Скъпа. Има писмо за Ясемин Юстюн. Дайте го на мен, аз съм майка й. Заповядайте. Може ли да се подпишете? Разбира се. Благодаря. Приятен ден. Благодаря. Чичек. Госпожо Шахнур. Какво ще ми сготвиш сега? Яйца с суджук. Така ли? Какво, не ти ли харесва? Тогава всеки да се оправя сам. Добре. Ясемин. Заради снощи искам да поговорим за още нещо. Слушай, майко. Саваш, къде си? Какво има? Не звучиш добре. Прибери се веднага. Братът на Чичек е починал. Веднага си идвам. Братът на Чичек е починал. Какво? Чичек. Саваш. Трябва да тръгвам. Да, тръгвай. Целуни и умер от мен. Добре. Добре дошла. Как мина денят ти? Горе-долу. Нещо лошо ли се е случило? Починал е братът на Чичек. Коя е Чичек? На Саваш. Снаха му. Жалко. Как се е случило? Удавил се е в басейна. Нищо повече не знам. Чичек не беше в състояние да говори. Младо момче. Много жалко. Да. Трябва да изкажем съболезнования. Нека Саваш да си дойде. Не ме гледай така, Назан. И преди сме говорили за тези неща. Говорихме, но не сме ги уредили.
Ти трябваше да ги уредиш. Понякога човек трябва да може да го приеме. И какво да приема? Саваш, дойде ли си? Да тръгваме. Добре, сине. Хайде, приготви се, отиваме. Къде? Колегите работиха като луди днес. Всички отиваме при Пелин. Вие вървете, не съм в настроение. Не може, Ясемин. Трябва да мотивираме момичетата. Стига си се опъвала, Ясемин. Сергей, защо настояваш? Хайде, Ясемин. Хайде. Къде е майка ти, Явус? Лекарят ти направи инжекция, за това се държи. Моите съболезнования, Ахмет ага. Моите съболезнования. Моите съболезнования, госпожо Каймет. Бог да ви помага. Моите съболезнования, Чичек. Моите съболезнования, Чичек. Защо си отиде, Саваш? Беше толкова млад. Не може да е мъртъв. Толкова е рано още. Знам. Знам. Явус, във Ван ли ще го погребете? Да, утре сутринта. Лека му пръст. Ти ще дойдеш рано сутринта, Саваш. Заедно ще тръгнете. Добре, Анал. Вие сядайте. Ние идваме. Добре. Много хубаво стана, че излязохме. Чичек. Чичек, стига. Дай ми го. Хайде, Чичек. Добре дошли. Добър вечер.
Извинете. Идвам. Уиски, моля. Звънях на Саваш, но не се обади. Сигурно не е удобно да говори. Кой знае кой е край него? Какво да направи? Няма значение. Защо постоянно се самонаказваш? Изживяваш любов, на която всеки би завидял. С радост бих дала 10 години от живота си, за да изживея поне 10 дни такава любов. Един мъж те обича до полуда. Оцени го, Ясемин. Не се самонаказвай. Ще тръгваме. Утре заминавате за Ван. Починете си тази нощ. В колко часа тръгвате? С първия самолет. Да си ходим. Don't you keep letting me down? There's gonna be no stopping me. Don't worry if there's no sign to point the way. Донесох ти чая. And follow the arrow. The point is to take Ясемин, добре ли си, скъпа? sometimes the side roads are the fun. Добре съм, мамо. Добре съм. Я ела тук до мен. Ела, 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 ела. Ясемин, не ме плаши така, скъпа. Ясемин, Никак не съм добре, мамо. Много ми е тежко. Мислех, че ще се справя. Но не мога. ще се справиш, миличка. Всичко ще се оправи. Мамо, не мога да деля Саваш с никого. Само мисълта, че е с друга, ме убива. Какво значи това, Ясемин? Някакъв проблем ли имате, дъще? Друга ли има между вас? Кажи. Саваш. Саваш и Чичек. Какво? Саваш е женен за Чичек. Но Чичек всъщност... Мамо, Добре, дъще. Добре, миличка. Първо се успокой. После ще ми разкажеш. мамо. Ясемин, добре. Стига. Стига, дъще. Спокойно. Няма нищо. Спокойно. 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 Желаете ли нещо, како Фидан? Не, благодаря. Хайде да си лягаме, Фидан. Те ще си дойдат. Утре ще говорим. Добре дошли. Добре дошли. Добре заварили. Чакахме ви. Чиче как е? Как да е? Много й е тежко. Много. Кога е погребението? Утре във Ван. Ти и Саваш ще отидете. Добре. Лека нощ. Лека нощ, Бойчо. Саваш, и аз ще си лягам. Много се изморих. Лека нощ.
Обичам те. Преводач Жана Желяскова. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Елена Руселиева, Христо Узунов, Стефан Димитриев, Александър Воронов. Режисьор на дублажа Габриела Георгиева. Техническа обработка Ars Digital Studio. Тон режисьор Михаил Михайлов.